Така. Лилав напалан. 24 евро бройката. Сега цвета, преценете вие какъв цвета. Жълта. Това е охра. Има уникално разнообразие в момента. Знаете, приятелчета, уникални кожи. Напалан 24, чистото мерино е на 18 евро на брой. Това са прекрасни кожи. Така, стигаме и до естествения цвят. Сега чакайте да ви покажа. Естественият цвят, ето го. Това е естествен светло-бежев цвят, но с този ефект. Напалан. Това 24 евро е тази кожа. Виждате ли? Прекрасна кожа. Страхотна. Тук е в златист цвят. Имаме я и в сребърен цвят. Това са големи, страхотни кожи, уникални на 100% използваемост. Я да видим тук какво има още. Майко... Черно. Тук имаме черно, но с тази щампа. Виждате ли? Това е уникална щампа. Няма мърдане. Това няма мърдане. Вижте. Тази огромна кожа според мен е около 80 квадратни дециметра. Това ливалото го видяхте преди малко. Тук имаме сребърна кожа. Сребро. Сребро. Тола. Не мога да ви покажа всичко. Този ефект ви го давам за 18 евро. Вижте за какво става въпрос. Страхотно. Тук има едно гръбче. Там може да си го ползвате за гръбче на якенце. Много ефектна щампа. Отново агнешка кожа. Това е мерино. Някои му викат кола. Страхотия. Превъзходно качество. Това е голяма кожа. Това е 70-80 дециметра. Зелено. Много свежо, много красиво зелено. Вижте за какво стана въпрос. Напалан. Винтидж. Естествен цвят. Това е естественият цвят, светло кафявото, който е агнешкия. Но тук вече напалан с този ефект. Виждате ли ефект? С този ефект. Як е. Може да си изработите чанта. И каквото ви хареса. Може просто да си я ползвате за пот. Вижте те ефекти. Цветя. Това всичко е страхотна италианска изработка. Първо качество. 24 евро. Вижте тази. Уникат. Тази е като долната. Ето ги, те са едно към едно. Не мога да ви покажа всичко, тъй като имаме доста разнообразие. Ще се старая от време на време да показвам. Това е светъл оранж. Светъл оранж. Може да я ползвате за... Този нож ще го махна. Ще го пречи. Както за настилка, така мога да я ползвате наобратно с този ефект. Това е страхотна италианска кожа. Тази ширината е 70, примерно 70 на 80-90. Страхотик. Това е стандартно мерино. Тя е по-мъничка, на по-ниска цена. Това е стандартно мерино, само че е напалан отзад. Ефектно. А тези кожи ги даваме на 24 евро. Вижте за какво става въпрос. Това моля го фане камера. Това е черно-черно. Черното поглъща всичката светлина. Абсолютно черно с къс фин косъм.
И отново е напалан. Това може да се изработите страхотно палто. Това е огромна кожа. Сигурно е 90 квадратни дециметра към квадратите. Голяма кожа. Тук друг ефект. Може да си вземете една, може да си вземете повече кожи. Имаме огромно разнообразие в момента. Дай по-наблизо, колега, дай по-наблизо. Вижте за какво става на въпрос. Топ. Искате ли е такова зелено? Сигнално. Само че отвътре е черна агнешка кожа с коса. Коса му е около 1 см, сантиметър и малко. Страхотия. Топ. Така ще ви го слова. Сигнално зелено. Вижте тази красота. Вижте за какво става въпрос. Вижте. Уникална кожа. Отзад е напалан. Отпред е тази красота. Ще ви наснимам кашончето додолу. Някой, ако иска някой от тия модели, може да се избере. Който иска нещо друго, да ме пита, ще се постарая да намеря. Черна агнешка с фин коса. Това е лицето. Това е лицето. Това е гърба. Може да ги ползвате на Double Face, ако искате. Уникални кожи. Топ. Есента пристига, така че приятелчета, не знам, нищо за какво става на кожа, чая мина насам. Огромна кожа. Огромна. Тази е 90 дециметра. Най-наблизо тук да се види. Това е косъма на кожата. Това е ефект на задната страна. Аз ще обърна на обратно да си я гледате, защото е топ красота. 24 евро. Това е квадратен метър почти. Тези кожи са на бройка. Ето е, тази е същата. Имаме доста голямо разнообразие, да знаете, не мога на един път да ви снимам всичко. Тази също е много ефектна. Ето тук в началото снимахме такива. Огромна кожа. Страхотно. Розово. Вижте това розово. С този ефект. Това си е розово. Бебешко розово, дето ми казват. Черно. Черна кожа с косъм. Напалан. Страхотна. Изработката топ, да знаете. Тук няма това. 24 евро. Това не мога да го намерите никой. И аз не мога да го намеря. Още една. Още една. Ви знаете ли това какво як става от него? За зимата. Отдолу си го носите по тениска, отгоре сте с това. Страшно. Синьо. Вижте тази синя кожа. Светло небесно синьо. Дай наблизо да се види. Вижте за какво става въпрос. Страхотно. Изпълнение. Топ. Топ. Няма такива кожи. Това нещо аз съм го виждал. Вижте този портокалов цвят. Кожичка. Може да си я сложите в пола. Може да си я сложите на чанта. Може да си я сложите където искате. Това е уникално качество. Перфектно. Това е тук на едни ефекти. Такива триъгълни. Много красива кожичка, валоризирана отзад, отпред и това. Страшно.
Да видим тук какво има интересно. И те не са много интересни кожите. Какво да има интересното, я вижте за какво става въпрос. Агнешка кожа, топова, прекрасна, с змийски принт отпред. 24 евро бройка. Цените с ДДС. Пускаме фактури всеки ден, приятелчета. И така. Това е едното кашонче, което отварям. Имаме около 50 кашона, така че няма да свърши. Вижте я тази страхотия с този ефект. Това е гръб. Вижте. Това е гръб. Гръб на авиатор стояк. Това си го слагате така на гърба. Е така штрак. И зимата си ходите по потник отдолу. На минус 10 не ви трябва тениска, камо ли нещо друго с тези кожи. Та, който не знае, естествена агнешка кожа, естествен изолатор. Знаете, от хиляди години хората са се обличали с тази кожа. Не са имали днешните технологии, за да изработват синтетика. Най-добре е изолатор. Тук няма да се изпотите, това ще ви топля, знаете. Това е дишаща материя. Естествената кожа диша. Дишането на естествената кожа е най-доброто, което не може да се постигне с другите материи. Те се опитват, примерно Гортекс и Мортекс и така нататък, но дишането и топлината на тези кожи, това не мога да го постигнете с абсолютно нищо. Благодаря ви за отделеното време и до скоро!